Само да кажа, хора, скоро се навръщам. Христо Биги. Навръщам се. Аз се навръщам в YouTube. Христо Биги. Очаквайте ма. Roblox. Този път да имаме нова игра. CS2. Абонирайте се на новия ми профил. Бай-бай. Ето, както виждате. Ето я. Това е CS2. Скоро да играем. Имам и Roblox. Да. Още абонирайте се на канала. И скоро да има CS2. До чуване. Чао, хора. Чао.